Ву, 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 ву. Наката, йо, хе-хе. Да, слушай сега. Аха. Аз съм зарибен по цветът зелен. Обичам сутрин, обед, вечер да съм с него украсен. На майката природа аз съм фен. С всяка дъвка от тревата идва ми нова мисъл в главата. Вадя, свивам, дърпам и отлитам някъде, където въобще никой за нищо не го бе. Разкарвам се из тъмните улици, но виждам врата и подушвам миризма на трева. Отварям я и поглеждам към зелената светлина зад вратата. Много хора пушещи тревата, всеки в зелено облечен от мери, отвлечен на щастлив живот обречен. Аз не съм печен, а направо препечен през моите очи. Зелените работи са най-хубави. Зеленото няма как да се изпари. Зеленото винаги ще го има, разбери. Дори хилядите слънчеви лъчи ми се виждат зелени. Всички, които мразят зеленото, са някакви олигофрени. През моите вени кръвта течаща е зелена. Слушай моята зелена поема, повярвай, белият ми дроп много зелен дим взема. Ако искаш моят свят зелен, мога и теб да приема. Сутрин ставам, да, и гледам през прозореца. Гледам зелените небеса, виждам зелената слънчева светлина. Къде ми е зелената запалка, да запаля тази хубава бухалка. Мери, донеси я, аз през това време и за теб една ще свия. И така двамата с Мери сутринта пушим трева на терасата. Нищо друго не ми трябва, само да усиля бас касата. Ха-ха-ха.